През новия сезон световното производство на соя ще достигне над 402 милиона тона, изчисляват експертите от Американското земеделско министерство. 81% от реколтата ще бъдат прибани в трите държави Бразилия, Аржентина и Съединените щати. Новата прогноза занижава количеството соя с 2,5 милиона тона спрямо очакванията, публикувани през юли. В сравнение с предходната стопанска година ще има обаче ръст от 33 милиона тона, като най-сериозната корекция посока надолу е за САЩ. Там фермерите ще преберат 114 милиона тона спрямо 117 милиона тона през предишният сезон. Световното потребление се очертава да достигне близо 384 милиона тона, което е с почти 21 милиона тона повече, отколкото през сезон 2022-2023 година. С най-голямо търсене в размер на 118 милиона тона начало става Китай, следван от САЩ с 66, Бразилия с 60 и Аржентина с 43 милиона тона. В края на настоящия сезон в складовете ще има рекордните 119 милиона тона, прогнозират от Вашингтон. В сравнение с миналият сезон, по-малки ще са запасите в Европейския съюз и Бразилия и Съединените щати, но като цяло Количеството ще надскочи предишното с повече от 16 милиона тона.